И какво става, хора? Аз съм Master Pro Power и днес ще ви покажа как ще играем на моя PlayStation. И така, хора, пускаме го. Правим PlayStation Classic. Забелязах, че той нямаше програма за снимане на екрана. И така. Първо ще играем на една игра, Token Tree. Ето тази игра съм харесал. Само да видим, да настроим малко камерата. Е така. Вижда се всичко. И затова моя телефон... моя автотелефон. PlayStation нямаше как да снима на екран. Мисля, че няма как. И затова, хора, ще... Чак само да му намаля малко звука. Е така, за да се чувам и аз. И нямаше как. Ще играем с... ето... Може би Джин. Да, Джин е много добър. Тази е супер слава. И PlayStation нямаше как да снима на екрана и затова. Това е моя техника. Виждате, той като го удари, веднага започва... Чакай, сега ще ви покажа. Гледайте сега, моя герой, ето червения, Джин, като удари някой. Ей, тая е много по-добре да се не види. И тук играеме и е готин, между другото. Мен ме кефи. Та, тук я съсипахме. И сега един... това е много гадно. И аз мога така. Я. Е така се прави. Добре, Юин. Прескачваме. Единствено на GTI графиките са му малко гадни, хора. На GTI графиките са гадни. Ама тая игра е готина, между другото. Ха! Е, това е. Ах ти! Хе, това ме наби. Оп, не можа. Ей, сега да ми дойде. Ела! А, така бе. Я да видим как стана. И сега, хора, надявам се аудиото е много добро, защото говоря там на микрофона. И така... И така, сега ще да го изразмажем и тия и ще цъкна GTI да ви покажа. Чакай, това ще го превъртим, не беше интересно. Е, това е добър, това ще е интересно, със сигурност. Кинг. Аз трябва да поглеждам за колко време записваме, че да им YouTube пак не искам да им правят някакви проблеми. И хора, благодаря за 31 абоната. Това е много. Благодаря. Ще продължаваме така. И нека да ги докараме до повече. И сега да се отдадем на гейминга. Опа, то как ме прескочи, идиот. Дум. Това беше гадно. Това го набих, както си трябва. Ме той е между другото прави атаки. Добре, набихме го, да видим Юин. Окей. Сега ще ви цъкна GTI, на друга игра. И добре, ще ви покажа Cool Borders после. Айде, тя е първо GTI. Enter. Между другото, песента е готина.
Надявам се да записва и песните, не знам. Всичко искам да записва, обаче не знам как се получи. Не знам. Да действаме сега. BMC. Да, производител Rockstar. Така, ще ги прескочиме тия неща. Да видим всичко върви ли са добре с записа. Така. Сега да селектнем език. Селектираме английски. Ние ги направо другите, няма смисъл да ги цъкаме, не? Тук сега Травис, Буба, той е много смешен, Буба. Трой. И Кивлов. Добре, ще цъкаме с Трой. Мен Трой най-ме кефи, ако трябва съм честен. Гангстър Бенг. И не така, хора, много се надявам да е хубаво записването, защото нямаше много гадно, ако добре на малко камерата. Така. Ще зумна малко, да видим. И така, да видим как може да зумнем. Ето, така пък нищо не се вижда, хора. Да закрепя. И добре, ще спра на пауза. И така, хора, е добре. Действаме си. Влизаме вътре в колата. Та-та-та-та-та. Тук изобщо съм добър на карането, особено на коли. На мотори също, но не знам. То как го бусна. Това мина направо през гумите ми, да се не види. Добре, аре, те си. Говори си там, а то си говори. Crazy Jimmy's дъмпът. Добре, както и да е. Да действаме. Уху! Тук стана нещо страшно. Караме с 200. То как го тряснах. Тая кола ли трябва да взема? Както да е, каре. Добре, значи сега ще вземе информацията. Изобщо не ни трябва, аз изобщо не чета. И си вземе колата. Фастерио! И хора, това е PlayStation Classic. Той е... толкова размазах. Той е излезе тази година, септември. Това всъщност вече е миналата, 2018 година, септември. И между другото много добър. Не ми харесва, само дето на GTA и графиките малко не струват. Иначе другите са добри, на мен ми харесват. Ей, тук да му се не види. Да посвири малко. Подминахме ли го бе да му се не види? Че да обърнем. А това къде? Че сега ще караме по тротуар. Кофти. Тука хора никога не съм идвал и ми е съвсем непознато. Изкарахме, че няма нищо. Кофти. Не! Тук всъщност може и да минем. Да, тук можем да минем. Да ги посплашим малко, да ги посвирим. Айде, бягайте, свиря. Добре, хора, минахме напряко. Оп, ето го гаража. Супер пиштов. Това не е ли гаража? Да. Джимми не е здравейте. Да. Значи то ми казва, че Джимми не е шофьор. Да бе. Сериозно? Току-що си намерих оръжие и умрях. Добре. Оф, да, тук като почна да ми броят и мислим файлите.
Искам да набия някой, между другото. Добре, както и да е. Няма да се занимаваме повече с GTA, защото някой път ме издразва, както този път. И сега ще ви покажа Cool Borders. Тя е яка игра, че не видим докъде стигна с писането. Окей. Да, е много яка игра, но... Не знам, и на нея са и малко по-лоши графиките, но е готи на мен. В смисъл, много ме кефи. Добре, да. Ще ги скипнем. Обаче, между другото, тук има едно малко пред геймно клипче. Да, тук на Web Systems. И е много яко. Сега ще видите. Е супер яко. Antoine Swirl, Snowboarding, да. Добре. Да усилим, че песента е готина. Гледайте са. Клипчето е мега яко. Само дето е черно-бяло направено. Тук на талпите. Та хора, това е клипчето. Много е яко. Его с малко бурди с такви номера прави. Borders! И така. Ами... Добре, ще цъкнем New World, може би. Или... Добре, хора на Competition, аз съм много зле. Но, нека, това е състезание, представление. Ню, да действаме. Ще ги пропуснем тия. И... зарежда. На лоудинг, сега зарежда. Добре, Border е Яги, между другото Яги е много готин, гледайте сега. Е, това е Яги. Тук имаме Джин отново. И та Синди, да, тук са момичета, както иде. Нашия е Яги. Много е готин. И добре, старт. Сега ще ви покажа колко съм зленал. Затова най-обичам да играя или също един демек, няма никой, само аз съм си. Е тук отпред на класацията съм много зле. Не знам номера, които трябва да правя. Сега ще ги потренирам малко. А тук е за скорост. И да видим. Ето отново 0. 0 точки, 0 points. Добре, както идея. Даде съм, имам още един опит. Да, тук. Не действаме. Гол! Не знам как може да е за повече скорост. Ето тук някакво превъртане стана, ама отново не ми даде толкова точки. Както идея, добре. Добре, Яги е 8, да действаме. Нашия Яги. Старт компетишън. Действай. Давай. Го! Хуй! Нищо. Разбрах горе-долу как ставаха. Значи е така. Окей. Се превърташ. Готско. Юху! Опа! За малко да задерем борда. А пък така скачаш. Окей. В по-предните ми клипове, хора, може да видите... не можах. Добре, изпреварих двама, шести съм. Ей тук сега сложното да не задерем някой борд. Ей тук сега
Е, почти сигурно, че ще се спъна, ама... Е, тука. Винаги съм падал. Е, тука отново съм 8. Е, тука това не мога да го мина, направо. Е, това препятствие тука винаги ме затруднявало да беше, тука с къщите. Тука леко го дернах. Яко! Не ще развива. Да, много бавно завива между другото. Е, гледай го, гледай го. Добре, както и да аз на тази игра съм слаб, така че... Добре, Добре, токън 3. Ами, хора, да видим колко стана записването, 9 минути и това ще е от мене, хора. Лайкнете клипа, ако ви харесва, разбира се, абонирайте се, коментирайте и чао.